Тук що излизам от почтата, хора, изех най-скъпия китайски воблер, който съществува за 50 кинта. Отиваме с него да ловим риби. Първо ще го тестваме и ще ви го покажа. А, забравих да ви кажа, примамката е светеща, вибрираща и се зарежда като на акумулатор. Това е канал за риболов, екстремни аутдор приключения и куп други интересни неща, така че ако не сте се абонирали, го направете, като натиснете бутона subscribe и до него ударите камбаната. Тук се забавляваме адски много с твичерите. А вие вече, които ме познавате, може да станете членове на канала, като натиснете долу бутона стани член. Хай! Почваме зареждането на рибата. Виждате как се зарежда. Червено, черно, в USB-то. Рибата се зарежда точно както се зарежда акумулатор. Вижте колко е интересно. И дори няма някаква USB буксичка с нещо да се затваря. Измислили са го директно с тези клеми. Имаме контакт. Светеше червено, значи изхабена батерията. Сега свети зелено. А, даже се размърда моторчето лек. Ето виждате, при допир и контакт почва да работи. Хайде, зареждаме го и го пускаме във водата. Здравейте, твичери! Днес се намираме на един платен гьол до Пазарджик. Ще ловим африкански сомове, ще пробваме и щуките и то на какво ще ги ловим. Ще тестваме да ловим на този робофиш, китайски робофиш. Вижте какво има. Има зарядно като за акумулатор. Куките са остри. Има перка, която се върти и свети. Отделно има и зарядно с USB. Тая изгъзица струва над $30, мисля, че беше намалена. Няма такова нещо. Най-скъпия китайски букук, който съм си купувал. Надявам се да успеем да хванем сом, поне тук на платеното. А, има си и тапичка. Няма да използваме тапичка, го мятаме на спининг с голямата пръчка Black Savage. Оставете с нас до края да видите какво може този китайски букук. Хайде, надявам се да ви е интересно. Виждате, тук има твая големи шаранковци. Да, доста големи топал. А тук е гьола с сомовете. Тук би трябвало да има штука. Не съм много наясно. Сега ще проверим. Уха, и тук има доста шаранчета. Сега ще правим тест. Е, това е яйце за въдица. Вижте как се използва. Слага се едната част тук, другата тук и така пръчките не се удрят. Това е гумено. Не знам колко е използваемо. На мен ми хареса и си взех едно такова. Дойде време на теста. Има две халки. Една за отгоре, една за отдолу. Ще му сложа тая отгоре. Плавам, че стая гази повече. А тая се държи повече отгоре. Цялата работа му е, че играе. Ето така се движи по този начин. Плавно. Надявам се да имам успех и да успеем да вдарим някой сом на него. Защото ако не хване риба тука, на това платено няма къде да хване. Пожелайте успех и да го почвам. Слагам го на втора тупка. Тествам. Его, сега си плува самичко, човек. Е, виж какво прави. Виж какво прави перчето. Ма дали ще го искат и изроди? Или трябва му слагам кебабчета? За сега нямаме никакъв успех на китайския шит. Да видим дали ще го вземат. Аре, робофиш, действай. Заталачи си перчетата. Не ще, бе. Его, как си плува самия вобле. Виждате линията, без да го взима нищо. Его, робофиша си плува самичък, но странно защо сомовете не искат да го вземат. Дали не го ударил някой сом? Не. Човек, това пощуря. Гледай, какво прави. Гледай. Виж ли линията? Давай, това е робот. Гледай. Аз помисля, че е сом. А това е робото, човек. Си ходи самичко навсякъде. Виж ли линията? Не, пайката не го пускат. Не го харесват нещо. Е, даже и това не го харесва. Чая, така, да сложи това. Не мога да разбера кълвели или робофиша сам върви. Да видим пък дали ще го хване от място, без аз да го отколвам. Гледай сега, братле, дали тая въдичка ще издържи. Е, тук, чая да не ми скъса бияча. Ще сложа тая въртележка. И да видим дали изобщо ще мога да пробия бахото. Докато чакаме да удари на робофиша, сега ще направим стрес тест на бахотрес. Уха, държи, бе. Гледай го какво прави, само прави осморки, брат. Гледай го. Уха, голям. Охо, усети се. Виж къде се ударил. Гяна ли? Матко, бахто го сбинури. Гледай, едно от 10 по го направи. Трябва да видим къде мога го откачим, защото е бая як. Виж къде се ударил, отгоре в мутуната, просто този воблер много ги закача. Нищо, по ягата поне да ѝ направим стрес тест. Его е, виж и угал. Е, готов е, брат. Колега, на черве или на царевица ги ловиш? А, на хранилка. А за стръв какво ползваш? Царевица. Може ли ми ядеш малко царевица? Не, аз искам да пробвам нещо. Фанахме на воблери, ама на този китайски букук не искат да кълват, затова ще му сложа царевица, да видя ли ще такова.
почна да върти от качалката вентилатора. Пула, виж, сложил съм му помощ. Е, са ако не ударя. Гледай как ходи, брат, ходи и с царевиците ходи яко. Хванете на робофиш дори и тука. Даже съм му сложил за атрактант царевици на куките. И пак няма ефект, хора. Вързахме му и тапичката. Да си е класическия монтаж. Дай сега ще го пробвам. Хоп, е така. Ма виж, това държи отгоре. Не потъва баш-баш. Тя има стопер. Сега спира тежестта. Е, тука. Остана ми една перчица да му сложиме. И го пускаме да лети. Сложили сме му допълнителни атрактанти на този кук. Да видим дали ще хване. Не знам дали се вижда. А, е, сега тръгне. Виж тапата колко е яко, човек. Сега вече шанса е реален. Виж, цък, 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 цък. Е там на дълбокото, виж как игра. А той ме преди, че сме му сложили и царевица на куп. Вижте как играе като жива рибка. Даже тръгва, тръгва, тръгва. И даже и води. Его, гледай, се едно кълве. Много интересна тап. Едва ли ще има успех за штука, защото тия сомове тук не мога да ги хване. Его, пощуря. Върви, върви, ама. То би трябвало да се разпознае удар. Удари още един сом, пак на бах от стреса, 1-10 и сега пак го морим. Обаче той е много по-голям от предишния хора. С това ще видим зор. На робофиша още няма и следа. Виж какво прави, изобщо не се... не се е усетил. Сега те първо се усеща. Това е хубав. Направо троши бъдица. Дай да ги влачим. Поне да се опитам. Аре, ела, глътни. О, не, не, не. Аре, бе. Ява да видиш нещо. Това вече мисля, че не е робофиша, хора. Май топи. О, това вече не е робофиша. Най-накрая колдаме нещо и на тоя парцал. И то е добър. Фанахме нещо. Ай. Ей го робофишчето. Най-накрая се разписа тоя буклук. С 3 часа стресене във водата. Не си взимайте такова никога, хора. Има метален полт и вижте докъде е. Чайте, че преди малко ме стисна и мисля, че да, единична кука е. Единична кука не е с такова и е скъсал и му останала в гърло. Виждате какво е глътнал този сом, скъсал е на някой друг рибар. Сега го ловихме и сега ще го освободим куката от гърлото. Виждате къде се е заврял. Ако искате и вие да пробвате късмета тук при тези африкански сомове или штуките в другия водоем, ние нямаме място да го направим, може би ще го оставим за следващия път. Сега ще тагнем приложението в FishMap. Ще го тестваме на Android. За да тагнеш място, трябва да си регистриран. FishMap е така заедно и сега го цъкаш е тук. Трябва да се регистрираш. Какви опции имаш? Опция рибар? Опция рибар търговец, ние сме рибари. Добре. Аз ще се регистрирам като търговец. Браво! И Иво за кола точно преди да си тръгнеме. Браво е машина. Последните секунди на лача отпусни аванса. Как го бори това, брат? Как го бори? Това бахо не е истина просто. Човек, това е бати въдицата. Въдицата е брутална. Само бе, штуки, пастъри. Как те ковна? Много добре ме зе. Долу голем. Рън, бейби. Рън, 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 мадафак. Трябва малко да глътне въздух, братле. Глътне ли въздух? Я. А, ще го дигнеш, ама е як. Много е як, човек. С пръчка 1-10 ти се пробива тия, ти не можа да го пробиеш с 14-40. Виж каква разлика има от строя, човек. Брутално. Нищо е 1-10, обаче като е як строй, мали как се е огънал. Готов, готна, готна, готов. Ай. Браво. Ей го му стъкатко.
Ние си тръгваме, докато Иво инсталираше фиш мапа. Интернета тук почти го нямаше и си изгъна въдицата. Даже и последния път реши да метне така при изтръгнем, докато зареждаше интернета приложението и ковна и той. Яко! Готово, ела, днеска ти върви. Да, днеска смето беше с нас. Направихме хубав фриголов. Това да го фърляме във ваната. Deadfault има налични на сайта, така че може да си ги поръчате на twitchfishing.com. Имам и от лаймовете, имам и от джендерите. Когато пусна това видео, не се знае дали ще имам. Хайде, чао и ни пожелайте успех в следващото видео. Споделете това с приятели.